Няма да пеем. Не, няма да пеем. Ще се включим сега. Не, шапката ми е монтирана вътрешно. Левио ми крак изтръпна. Цялата настръпнах. От цигарата на внука само един път дръпнах. Ма така се замъглявих. И така ми смешно. Лъжат, той не са тотуни. И има нещо грешно. И по селото като тръгнах, като таралясник. Падам, ставам и се иля. Салко чорпогашник. Чето ги смарин мафана, има налегави, като видя, че съм уляна, зе, че ме остави. После клоните запалих и така напукно. Аз септенко нищорея, по-добре да пукна. Кучетата като подгоних, че къде да лая, и още нещо май направих, ма отде да зная. Пях такива мръсни песни, да се окрещявам. Като си дрът, така и лесно да се изпростява. Прасито полях с маркуча, да не ми смърдяви. Всички цвеките поидишах сини и лилави. После скочих на първа замале, поштракляла. Подруших сакси, вази, защото включах като хала. Целио акъл изкарах на унос Тодора. Вих като някой самодива скрита обора. По сеното са търкаля, чупих керемиди. Той Горан добре на време взе, че се отиде. Имаше да се срамотва и да ме критиква, че акъл въобще не иди в една дърта тиква.